Голям пожар е избухнал в Хале, заядки рано тази сутрин в Карнобат. Огънят е пламнал малко след 6 часа в северната промишлена зона на града, след което се е разраснал и обхванал сградата, която е с площ от 1500 квадратни метра. В операцията по гасене са се включили противопожарни екипи от Бургас и Айтос. Към момента няма данни за пострадали хора, а причината за инцидента е в процес на изясняване.